При отслабването има едно единствено нещо, което ако го спазваш, грешка няма да имаш и наистина ще отслабваш успешно. Тайната за успешното отслабване е единствената тайна, която аз знам и която стотици хиляди хора пропускат. А именно това е калорийният дефицит. Ти е писнало да броиш калории и не искаш да измерваш храната си, всъщност аз ти давам решение. Ето, това е шейк, който ще те вкара в калориен дефицит и ти успешно ще започваш да сваляш своите излишни килограми. Шейковете, супите и мюслито на компания Елар помагат човек да изпадне в калориен дефицит и да започне успешно да сваля своите излишни килограми. Така че, ако не ти се мерят калории, не ти се мери храната, много хора са твърде ангажирани и нямат възможността да измерват своите калории, мислят, че ядат малко, но всъщност хапват повече калории,